Здравейте хора, това е епизод 2 на паркури за двама и днес с Бело ще продължим нататъка. Както знаете и помните, продължихме към етаж 2. Да. И сега... Нека да влизаме вече. Да. Добре, това също е доста лесно. Да. Давай. Пак трябва да се качваме и така. Не, чакай, а той как трябва да го направим там? О, трябва не се да скажем. Трябва единия... не трябва да клекне, май. Не, трябва единия да е тук, другия. Скача върху главата ми. Направи стълбата. Да, ето готово. За и сега малко. клякаме. Да. Добре, хора, не е толкова трудно. За сега. Да. Тук какво трябва да се прави? Ами... Ядръж. Предполагам, че трябва да скоча, ама как? Не. Върху главата ти. Това е доста интересно. И стой сега и чакай да... Да, давай. Малко ме е страх. Нимаме да не паднеш, че доста сме напред. Са малки купчета. О, те са руби купчета. Така. Добре. Не руби купчета. Добре, държа си. Сериозно ли? Да. Нищо. Не, просто... Ами хора, така се случва понякога. Не е лесна тази игра, особено като сме на етаж 2. Давай бързо! Не мога. Добре, просто... аз ще се кача, давай. Не съм се средоточила. Давай. Този етаж е... Добре, това е малко по-трудно. Има друг човек с нас, супер, който ще ни помага. Скочи ми върху главата, ма внимавай. Давай. Ами тя умря, момичето. Никай. Айорима! Добре, Не, се качваш, аз ще да. Това доста ми харесва. Да не последвате. Да. И да не забравяйте да последвате Стефи и мене Макс. Ще изпише по-долу. От тук трябва да внимавам. Не идвай! Внимавай, мини от дясната страна. Не от лявата. Да, не е при теб е дясно. Страшно е. Това е лесно, как ти е трудно. Сега трябва да си държа лилавчето. Да. И какво трябва да направиш? След това аз... След това ти идваш. Аз как да го включа? Не знам. Просто ела. Но как? Не знам. То няма... Добре, хора, тук не знам какво да правим. Буквално аз съм тук, Бела е там и трябва някой... Тото и май да не е за двама, не знам. Я пробвай, не знам как да слизаш. Трябва някой да е долу и да ти държи. Той сигурно вече... тези нива по-нагоре може да са за трима. Или всяко ниво може да е по-различно. За един, за двама и за трима. Не знам защо така. И аз махни се от квадратчето. Какво става? Аз ако се махна... Просто слизай, аз държа, ама не знам какво ще стане. Или чакай, не. Стой там. 30 минути! Да, айде. Ама как да дойда? Аз не знам. Хора, Така. не, ти трябваше да ме задържиш първоначално. Разбрах как. Не разбрах как ще стане. Някой трябва долу да дойде на розовото, за да ме задържи. Да, я пак да го направим. Отиди там. То как го направи? Отиди на лилавото. Така. Слез по квадратчетата, по нези. И ми задръж. И след това няма как. Не. И то ще стане с минути. Слизай сега. Бързо. Хора, това е много трудно. Поне за... Поне за мен, да, ама... Не знам как ще го минем. Май ще има втора част. Да. Или пък просто ще трябва нещо друго да измисля. Тъпа бе. Гледай как нахалства. Умря ли? Умрях, ама... Бързо. Пускай стълбата, пускай! Човек, защо я изчака да се качи, бе, Бела? Аз не чаках. Остея, тък му ще ни държи. Дръжи ти. Тя ще... Ти качвай се. Так му тя ще дойде тук. Тя умре. Супер. Няма да й помагаме. Чао. Така, чакай да измисля неща. Аз го разбрах. Значи, когато си горе, има таймер за лилавото. И трябва да се качим след това и да слезеш. Давай, качвай се. Така, трябва да си бърза. Сега стой. Ама не дей припираш, защото може да се подхлъзнеш да падиш. Така, сега. 3, 2, 1, слизаме. Не, аз... Ти знаеш, че аз трябваше да слязам. Да, първо ти да слезеш, след това да дойда. Заедно двамата да се качим. Да, разбрах. Ами, какво да се направи? Хора, не са малко по-труднички. Не очаквах толкова. Тези дупки са ужасни, хора. Да. Знаеш, какво трябва да се изчакваме? Давай, по-бързичко. Да, и тъй.
то момичето се махна от играта. Ами защото няма кой да й помага. Тото е за двама. Давай, Да. Ни, давай, Макс. чакай. Ни, ела малко по-насам. Мале, това наистина е по-трудно. Стига да е. Добре, държа ти. Хора, ако не стане, просто трябва да измислим нещо, но Да, това е доста трудно, между другото. колко време вече. Така, Държа дръж ти. ми розовото. Така, Да знаеш, мен няма чакай, качваш се на лилавото. хоп, и стоиш там. Дай да се разменим ролите, а? Ама пак ще ми е трудно. Хора, не, аз просто затруднявам на това ниво. Ами, май да. Така Добре, стой, да се чакай. кача на главата. Идвай, държа ти. Добре. Но твоето е много лесно. До там, да. Качвай се на розовото. Oh my god. Хора, това видео ще бъде малко по-дълго, защото е трудно нивото. Да, и ще бъде на две части. Да. Зато и няма да е кой знае колко дълго. Пак ли? Оф! Това е много трудно, бе. Ножка, просто... Давай. Продължаваме, какво? То друго може Просто давай. Да се успокоя малко. ли? Да се успокоиш и паднахме. Тук малко ще трябва да се погледате Бързо, бързо. Бързо. То стълбата е лесно. Ама Стълбата, да, ама миналия път вместо да се качиш на стълбата, се качи на... Допадна. чакай, качвай се. Аз. Стой. По-напред. Добре. Добре. Добре, давай. Малко смешно не стана. И внимавай тук. Не дей да бързаш. Толкова. Давай. Имаш 8 секунди. Давай бързо. Ама съм качалата. Стига бе, аз тама се качих. Оф, не мога. Разменям си ролите пак. Няма да стане. Оф, искам да си... Ето искам. Не може. Майко, колко робъкси ми трябва. Давай. Я, чакай да видям. Не. Дан. Кога ще ги дам те с робъкси? Давай. Той няма да стане никога, хора. Пишете в коментарите, ако искате да започнем вече да правим страшна поредица. Да, може да играем страшни игри. Да. Ето ще се случи. Само ако лайкнете видеята ни. Се абонирате. Качи се. Добре, давай. Искам да внимаваш ето там. Защото май доста... Ако ще път умра, просто трябва... Не знам какво ще направя. Давай, Чакай сега, малко ме е страх. аз те гледам. Давай. Иди моето време. И двамата умрехме по едно и също време, хора. Хора, не знам какво ще правим, ама... То буквално цялото видео ще бъде по Давай. първо нивото. Ние не може да го минем изобщо. Срамота. Толкова ни беше лесен първи етаж, чак се мислихме да продължим. Ама то играта малко с преди да го осъзнаем какво трябва да се прави, то... Да. Минава времето. Давай. Добре, сега ти нати се оттам, добре, разменям си ролите. Дръж. Държа ти. Добре, сега тук трябва да се съсредоточим. Трябва да се качвам горе. Буквално има таймерът ти показва, че в момента играем от цели 11 минути. Ами, Умрях. и аз. Хора, ще се върнем, когато минем тези по-трудните неща и сме стигнали някъде, където... Да, като ще се върнем, когато стигнем второ ниво, защото е доста трудно. Здравейте, хора! И вече минахме първия паркур и продължаваме към втория етаж на втория паркур. Така, сега, Бела, не знам как ти ще дойдеш, май трябва някакси да ти държим. И аз отмисли да видим дали има таймер. Не, момчето там отгоре ми държи. Да, давай. Добре, и аз... ти сега трябва да се върнеш на червеното, за да ми свети. Не, тук двама трябва да се качат. Ела. Качи се над главата ми. Чакай. Не, стой. Давай. Скачай и ти. Така, и сега... Стой там. не, аз сега ти светя там. Да. Долу. Така, минавам
От сега тук. Какво трябва да стане? Малко не разбирам. Ти жълтото ли таковаш? Не. Не, аз трябва да се кача на жълтото. Да. И тук. Да внимателно. Готово. Сега ти свети... сега аз трябва да падна и да го мина. Да, внимавай. С... Бързо давай! Оле, за малко. Стой. Така. Давай, Бела, ще успееш. Ще има втора част, между другото. Да, и то със сигурност, защото то твърде много дълго. Да, очаквайте утре втора част. Да. И също така очаквайте много скоро една също нова поредица, която ще бъде много интересна. Аз съм сега синьо. Така, сега... Давай бързо. Със секунди. Добре, успях. Чакай малко. Ти трябва да ми държиш лилаво. Чакай, аз съм синьо сега. А. Какво? What? Не, хора, трябва да се връщаме. Не, няма. Не можем. Трябва да се върнем са от началото, защото... Да. Да. Бела, върни се. Много жалко, хора. Добре, давай дръж. Сега аз... Трябва да минеш отдолу. Не, Как ще стане сега това? трябва някой отгоре да ми държи. То няма кой. Не, трябва да се светя червеното. Хора, във втория етаж паркурите са... върни се. Чакай да видя. Хора, във втория етаж паркурите са много объркващи. Аз съм пуснала това. Да, таймер има. Не таймер, аз просто го държа с червеното. Разбрах. Да, идвай. Не, ти трябва да ми светиш шумно и синьото горе. Да. Добре. Ето. Схванах вече. И аз трябва да мина отдолу. Да. Сега внимавам тук. Добре, вече такова онова жълтото. Така, сега аз... Не! Бързо! Държиш ли, да? Да. Добре. Значи ти първо трябва да ми светиш... Сега тук ще видим какво е, защото е доста странно. Така, ти... Сега, значи аз ти таковам насам, пък ти ми отваряш другата врата. И трябва да си И той с секунди. И ти трябва да вземеш синото, да дойдеш при мен, и пък аз трябва да взема червеното, да дойда при теб. Да. Добре. Да. Бързо. Успяхме. Да. Добре, хора, успяхме Не. да минем. Давай! Аз минах. Защо с червеното? Сега от начало трябва. То докато го измисля... Нищо. Давай, такова е стълбата. Важното е, че вече го схванахме и знаем какво да правим. Не идвай насам, на другата страна. Отворил съм вратата. Добре, сега аз идвам. Мале, за малко беше. Дръж! Сега аз държа. Иначе сега трябва аз да отида на зеленото, ти на другото. И отиваш да вземеш... Чакай да. Разбрах, давай! Какво давай? То свърши вече времето. Значи сега само не минавай през тези бариери. Така, готова ли си? Не, аз направо ще изчакам. Аз направо... Не, върни се. Аре бе, човек. Аз вече тръгнах. Така, да внимавам. И паднах. Супер. И това ниво не е много за подценяване. Не, това е много лесно. Да, но си има трудни части. Ама първото беше ужасно. Добре, сега сложих да минаваш. Готова ли си? Давай. Добре. Още малко. Почти сме готови. Давай. Иначе сега, както нали знаеш, аз отивам напред и се разменяме местата. Така. Добре, давай. Май да не се удариш в синьото. Няма. И ще успя. Добре, аз съм готов. Имаме много. И хора, минахме вече и също така и най-сетне минахме на втория етаж, втория паркур. Очаквайте втора част утре на епизод 2, как ще минем третия, четвъртия и петия. Не се знае. Не се знае, защото хора може да ни е много трудно. Да, и може да има още части. Да, може да има на части, защото... Да, може да има трета част. И в третия епизод ще минем последно. Ето това. Да, и те ще са много трудни и те са буквално червени, както виждате. Да. Ами, добре.
Това беше от Абонирайте нас. се за Max Crown Dove на 18 и за Стефи. Чао! Чао!